Тетевенския Балкан, Рибарица и по-точно Вилно, спа селище, Тримата глупаци. Място, където природата, истината, вкусната храна, огромното спа и добрата енергия се събират в едно. Днес ще ви покажа място, което мои приятели създадаха и съм изключително щастлив, че имам възможност да бъда тук. Това не е просто хотел, това е място, където се чувстваш като в къщи. Точно зад мен има 6 уникални шалета. Това е и хотелската част с уникална гледка. Намираме се в ресторанта, където храната е на много високо ниво. Нито полуфабрикати, нито замързени храни. Това, на което може да се наслади всеки един дошъл в този ресторант, е истинска и качествена, домашно приготвена храна. Искам да ви покажа, че има уникално игрище, има външен фитнес и това, което е много важно за мен, има детски кът, който е много готин, с изключително готина мека настилка, така че когато детето ви си играе там, няма от какво да се притеснявате. Дойде време да ви покажа и спато. Елате да видите за какво става въпрос. Това всъщност е и рецепцията, която сами виждате за каква изработка става въпрос. Огромна, повтарям, финландска сауна и това, което е най-важното да знаете и може да се възползвате, че тя е на дърва. Повтарям, сауната тук е на дърва. Сега ще ви покажа релакс зоната. Първо, че шезлонгите са супер удобни, меки и уютни и когато легнеш, през огъня можеш да видиш басейн. Имаме и нещо, което е изключително ценно за мен, включено е в моята рутина. Леден басейн и ведра, които, забележете, не се обръща кофа, а само с въже се изсипва като душ върху теб. Време да покажем и закрития басейн. Водата в басейна е солена. Това, което на мен страшно много ми харесва, е, че температурата в това помещение е висока и е топло, така че за децата е изключително ценно това. Парна баня. Ела да видиш и моето място. Фитнеса. Това, което най-много ми харесва на фитнеса е, че има изключително простор и разбира се няма как да не отбележа факта, че тук е оборудвано с техноджим, а именно най-високия клас фитнес оборудване. Техноджим няма аналог и тук има едни от най-добрите машини и всъщност всичко, което е нужно за това човек да тренира, да поддържа един висок здравен статус и да се чувства добре. Тази комбинация, която имаме в спа центъра, фитнес, сауна на дърва, басейн, парна баня, солна стая, на тази локация смело мога да кажа, че на Балканския полуостров едва ли ще има аналог. Тук, освен за релакс, могат да се подготвят и професионални атлети. Елате да ви покажа уникалните 6 на броя шалета от финландско дърво и това, което е изключително важно е, че трупите са така наречените дишещи. Шалетата са изключително големи, просторни, високи тавани. Едно удобство, което може да прекарате страхотно време заедно с семейството си.